Събота, 13 март. Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер. България има готовност да внесе и руската ваксина, ако тя бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата, обяви днес премиерът Борисов, на фона на спряната имунизация с препарата на AstraZeneca за последното денонощие. Ваксинираните у нас са над 12 000. А днес мащабни проверки в търговските обекти и заведения на много места в страната. Най-честото нарушение, констатирано от проверяващите, е неносене на маски или неправилното им поставяне. От туристическия бранш се обявиха срещу заповедта на здравния министър от вчера за задължителна карантина на всички пристигащи от Африка. А в болниците в София леглата за COVID пациенти се увеличават с 20%. След заповед на директора на столичното РЗИ, здравните заведения имат 72 часа да се преструктурират. По нареждане на здравния министър, изпълнителна агенция Медицински надзор започва проверка по случая с починалата в МБАЛ Благоевград 42-годишна бременна жена с COVID-19. След спирането на вакцинацията с препарата на AstraZeneca вчера, защо именно тази вакцина е била поръчена в най-големи количества у нас? Какво е положението с ваксините на другите производители? Вижте коментар на премиера Борисов в Кюстендил. Ваксината на AstraZeneca е била поръчана у нас в най-голямо количество, защото първи са започнали изпитанията. Чак след това са излезли Moderna, Pfizer и Johnson & Johnson, обясни премиерът. Той подчерта, че както у нас, така и в другите държави членки могат да се поставят само ваксини, разрешени от Европейската агенция по лекарствата. Затова и към момента в България не се поставят руската и китайската ваксини. Ако сега руската ваксина, която си е дала документите в Европейската агенция по лекарства, бъде одобрена, след това комисията отиде и провери как се произвежда и ние разрешат и нея, ние ще вземем и от нея и ще предоставиме, който желая да си я направи. Китайската все още не е подала документи в Европейската агенция по лекарства. България поръчала 4 милиона дози от ваксината на AstraZeneca, но страната ни плаща само за доставени дози. Ваксините не са платени предварително. Дадени са уверения, че до сряда ще минат всички тестове. Разликата в цените по думите на премиера не е малка. Ако едната е няколко единици долара, другата е 10-15 отгоре. И търговската война между фирмите, нали, за разликата в продуктите е като в заведението. Нали, ако едното работи на 4 лева, другото на 15,5, къде ще изпиеш кафето? При еднакви условия. В Кюстендил премиерът провери как се спазват противоепидемичните мерки на локално ниво. Ресторантьори му казаха, че в момента за тях най-важно е хората да работят. От името на всички в бранша Ричард Алибегов увери, че мерките в страната се спазват стриктно и след масираните проверки вчера са били констатирани само единични малки нарушения. Най-важното с нас беше да отворим и още по-важното е да направим така, че да не се стига до повторно и потребно затваряне, защото това вече ще, те колегите ще кажат, това ще е вече пагубно за нашия бранш. Прави се всичко възможно компенсациите за бранша да се изплатят възможно най-бързо, стана ясно още по време на обиколката. За дискусия на европейско ниво относно доставките на ваксини срещу COVID-19 в държавите членки призоваха българският премиер, австрийският канцлер и премиерите на Чехия, Латвия и Словения. В писмо до председателите на Европейския съвет и на Еврокомисията петимата изтъкват значението на европейската солидарност, която гарантира, че всички държави членки, големи или малки, имат равен достъп до ограничения ресурс, какъвто в момента представляват ваксините срещу COVID-19. В отговор от Европейската комисия обявиха, че са съгласни с исканията за разпределяне на ваксините между европейските държави, което да е пропорционално на числеността на населението. Дори и след спирането на вакцинирането с препарата на AstraZeneca у нас за изминалото денонощие са поставени над 12 000 дози, от които най-много са тези от Оксфордската ваксина.
Възможно е електронният регистър за вакцинация да заработи отново още в четвъртък, ако до сряда излязат резултатите от съдебна медицина в Пловдив във връзка с смъртния случай на жена след поставена вакцина. Това заяви здравният министър. Той напомни отново, че единствената възможна сигурна защита е точно вакцинирането и призва хората, които са имунизирани с AstraZeneca, да бъдат спокойни, защото няма риск от нея. Какво ще стане с тази ваксина, когато излязат пробите и когато докажем, че няма причинно-следствена връзка? На пръв поглед такава няма, но трябва да изчакаме всички проби да излязат, за да го твърдим 100%. А тогава ние ще освободим партидите, че са заповед на директора на ИАЛ и ще можем да продължим вакцинационния процес. Нека хората, които са вакцинирани с тази ваксина, да бъдат спокойни, няма риск за тях. Ако до сряда излязат всички резултати, които очакваме да излязат в Пловдив в лабораториите на съдебна медицина, още в четвъртък той може да заработи и да възстановим вакцинационния процес. Хърватските власти също проучват смъртен случай след вакцинация с препарата на AstraZeneca. Става дума за 91-годишна жена. Тя е починала в резултат на белодробна емболия. Хърватската агенция по лекарствените средства отбелязва, че на основата на наличната медицинска документация е невъзможно да се установи причинно-следствена връзка. Агенцията е поискала допълнителна информация. От компанията AstraZeneca вече съобщиха, че анализът на базата данни за безопасност не показва повишен риск от белодробна емболия или дълбока венозна тромбоза при приложение на ваксината. И още от света, полицията в Москва задържа около 200 души, участници във форум на независими общински депутати от цяла Русия. Форумът, планиран за днес и утре, беше свързан с парламентарните избори през есента. Обявените от Руското вътрешно министерство причини за арестите са нарушаване на противоепидемичните мерки и, цитирам, сътрудничество с нежелана организация. Форумът в московския хотел Измайлово беше организиран от обществената организация Обединени демократи. Полицията влезе в залата в самото начало. Всички разбират защо участват в тази среща. Тук се решава въпросът каква ще бъде Русия през близките 100 години. Ако заради това се наложи... Сред задържаните има видни опозиционери и журналисти. Руското вътрешно министерство съобщи, че са били нарушени противоепидемичните мерки, но повечето депутати са били с маски. Полицията е посочила, че в залата има хора от организация, чиято дейност е нежелана на територията на Русия. Това очевидно е открита Русия, създадена от бившия олигарх и критик на Кремъл Михаил Ходорковски. Сред арестуваните е нейният директор, а тя е сред нежеланите и финансирани от чуждестранни източници организации според закон от 2015 година. Той позволява наказателно преследване на техни членове. 40-годишен юбилей отбелязва Националната астрономическа обсерватория Рожен в условията на пандемия от COVID-19 без тържества. Всички прояви за годишнината са отложени за есента. Какво са тези 40 години за работещите в обсерваторията? Репортаж на Величка Петкова. Така преди 40 години се отваря окото на двуметровия телескоп, най-модерната за времето си оптична система за наблюдение в далечния космос, монтирана в Националната астрономическа обсерватория Рожен. От тогава десетки астрономи поглеждат през окото на телескопа към звездите. Много са постиженията, с които се гордее обсерваторията. Разработки, свързани с еволюцията на планетни системи, екзопланети, които в момента са много модерни. Цяло десетилетие обаче обсерваторията беше на ръба на оцеляването. Последните 2-3 години като че ли има визия за това да се развиваме все по-добре. И новите ни очаквания са за това, че много скоро ние може би, надявам се искрено, да говорим за все по-добри възможности пред нас, които се разкриват с новите финансирания. Заради пандемията все още не е пристигнал поръченият и готов телескоп за наблюдение на Слънцето, а амбициите са още по-големи – да се строят кули за нови телескопи. Тази година най-вероятно ние ще направим абсолютно всички проучвания на терена. Ще изкараме всичките необходими документи за нов строеж. И ако успеем на време до края на лятото или началото на есента, много е вероятно да положим основите на телескопа. На практика обсерваторията не празнува своята 40-годишнина. Всички конференции и тържества са отложени за есента.
На другия край на света обаче имаше празник. В Тайланд отбелязаха с богати угощения за много слонове днешния ден, който е посветен на тези животни. Слоновете заемат важно място в бита и културата на страната. В нейната история са използвани за работа и транспорт, както и на бойното поле. Празненствата винаги привличат туристи, но от април миналата година страната е затворена за посещение заради пандемията от коронавирус. Днес празнуваха с надежда за възобновяване на туризма, който е важен сектор в икономиката на Тайланд. Още новини от съботния ден четете в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ! We'll be right back.